Много често хората ме питат, възможно ли е да ми спрат автомобила от движение поради изтекал пожарогасител. Отговорът е да, категорично полицейските органи могат да спрат автомобила от движение, ако липсва пожарогасител или ако пожарогасителят не е презаверен, въпреки че не е използван. Тоест, факта, че пожарогасителят не е използван, в никакъв случай не означава, че той е годен за експлоатация. Поради тази причина колата се спира временно от движение. Ако ви спрат автомобила, вие ще имате определен срок, в който трябва да отстраните тази неизправност. Какво означава това? Ще трябва да презаверите вашия пожарогасител и да минете отново за преглед в КАТ, за да ви бъде пуснат автомобила в движение. Важно е да знаете, че ако сте в такава ситуация и ви спрат автомобила, в никакъв случай не трябва да го управлявате, тъй като законодателят предвижда още по-тежко наказание за подобен вид нарушение, тъй като се счита, че управлявате автомобил, който е спрян от движение.